Здравейте, приятели! Хайде да ви покажа какво си купих от Плесио. Купих си ето тази черна химикалка за 20 стотинки. Тази зелена. Купих си една кутия за сандвичи. Отваряш и си слагаш сандвича и сте най-готините в училище. Сега си купих много папки. Значи аз имам 10 предмета. Във раницата имам 4. И си купих такива с не папки, а джобове с тия по-скоро. И имам една огромна наспри. Не ще ползвам за математика, защото тя е най-дебела математика от абсолютно всички. И си купих ето този джоб, не тази папка, този джоб. Отваряме го, защото ще го надписвам сега. Между другото, не съм сама, аз съм с мама. Не съм сама в нас. О май гад, това е so cute. Това е толкова яко. Яките джобове. Първа папка. Втората. Отваряме я. Си има тук за отлепяне. Поне това виждам. Съм толкова смачене. Това са толкова готини папки. Oh my goodness. Сега не може да направя такава интересна и ще минем на скучните. Да. Имам и две безцветни просто. Купих си една на ягодки. Oh my god. This is so cute. Това е малко странна материя. Така да се може се скъса веднага. Но не знам, дано не, защото струва 1,15 и 15 папка А4. Джоб пачи. И сега идват наред на по-скочните, бях по 85 или 79 стотинки, не съм научила. Една е такава много готино зелено. Хоп! Много яка и една много готино синя. Значи една тъмна и една светла. Много яка. Отваряш си, прибираш си, затваряш си и прибираш границата. Или подолчина. Така. Напишете отдолу в коментарите за тези по-интересните.